Тони Кало, ще се забави малко това интервю с целия превод. Започваме от там. Усети ли, Тони, това дерби като матча, който ви изнася от кризата? Тони, did you feel that the winning the derby game makes you move forward for the season? It was a very bad season for you guys. Yeah, it was a bad season for us. We miss or we lose many points against teams that they are not good teams. Да, сезонът беше много лош за нас. Загубихме много точки срещу отбори, които са по-слаби от нас и не трябва да губим. And we have time, maybe, to change the situation. Or maybe we don't have time. We can see it. Може би имаме време, може би не, но ще се опитаме да променим ситуацията. Следващия ми въпрос към Тони безспорно е за това как усети вече втори матч в дерби срещу ЦСКА, обстановката в големия матч в българския футбол. How did you feel the derby game in Bulgarian football you play in CSKA Levski game? It's different than did the other games. This is the real football, no? You play against CSKA and both of the fans, the supporters, they are amazing, no? And we feel all the players, we feel this hot inside the field. Това беше истинския футбол. И двете агитки на Левски и на ЦСКА бяха невероятни. Ето такива мачове обичаме да играем. I played in Greece and I played in Aris, and you know, PAOK Aris is the same that. Играл съм в Гърция, играх за Арис. Там дербито с ПАОК е същото като на заряд, като това между ЦСКА и Левски. Тони, what do you think? Is there any danger that Levski could miss the games in the Europa League? Well, look, as I told you before, we have like 4 or 5 games, I think, 4 games, and we have to win all the games. You know, we have to first to be safe in Europa League, and if we can be more up, we can do it, and we want to do it also. Както и казах, имаме 4 мача до края на сезона. Ако успеем да спечелим точките, смятам, че можем да се класираме за Европа. Това бе имал въпрос дали има опасност Левски да пропусне евротурнирите през настоящия сезон заради изоставането си. И последен въпрос към Тони, естествено за претенциите на съперника за две неотсъдени дуспи. There were two situations that the CSKA players were mad at the referee. They wanted a penalty. Did you see what happened? I was so far from this situation. I don't know exactly, but if the referee he decided it was not penalty. For us, it's not penalty. So we won. That's it. Everybody has to be happy. And I wish to my mates the best until the end of the season. Okay, thank you, Тони. Чухте Тони Калво и за двете спорни ситуации за дуспи, които имаха претенции в ЦСКА. Може да е отдалечен от Испания, но отговор му беше доста добре клиширан и познат, както в повечето случаи в България. Каза, бях много далече от ситуацията, след като съдията е решил, че няма дуспи, значи няма и сега всички трябва да бъдем много щастливи от победата. Колеги, обратно към вас, може би. Благодаря, Деяне. Да, съвсем тривиален отговор, който едва ли някой друг би могъл да каже нещо. Тони Калво каза нещо, което аз се опитах да кажа с други думи. Загубихме по-рано през сезона точки от по-слаби от нас отбори. Аз мисля, че днес ЦСКА загуби точки от един по-слаб Левски. Значи, това нещо, знаеш, че е един безкрайен вечен спор. В момента, да, състоянието на Левски е по-слабо. Но аз миналата седмица тук споделих с вас и продължавам да го твърда, че тези футболисти на Левски не са по-слаби от футболистите на ЦСКА. Това, че отборът е докаран до такова състояние от 5 мача, да не може да спечели и след това да победи Калиакра. И миналата седмица да ми задаваш въпроса, излиза ли Левски от кризата, след като е победил Калиакра. Сигурен съм, че това, което споделихме и с Иво миналата седмица, е правилно. Сега, това е, пак казвам, лично мое мнение, не искам да ангажирам никой. Ако почнем да се поставяме пост по пост, има със сигурност паритет. Има добри момчета и в ЦСКА, има добри и в Левски. Но това, което на мене ми харесва, само казвам, искам Иво да продължи след това, днеска поне играха повече български футболисти и в Левски и в дербито изобщо. Аз искам само да кажа, Боре, действително в Левски играха повече български. Повече с един-двама. От 11, 5 за разлика от това, че бяха 8 в един момент, мисля, че е много по-добре така. Но ако някой не е гледал второто по време на матча между Левски и ЦСКА и е гледал само първото, се е отвратил от футбола. Първото по време беше толкова грозен футбол. Понеже говорихме за надиграване. Първото по време Левски владееше топката, може би 60 на 40. Да, положението на ЦСКА беше едно. Според мен, аз по време на радиокоментара казах, че слънцето ли ги беше напекло,
двата отбора. Много мудно, много бавно, много без хъс, без... Те дори второто полувреме, нещо, което сме свикнали на Запад, не само в Англия, на полувремето след почивката бързо, още на 10-та минута. Не да чака четвърт час. 10-та, най-къс, 12-та минута вече е така с бързи стъпки, излизат надъхани, ху, там пратне. Левски, ЦСКА излязаха, ти кажам, все едно се разхождат по видушка. Да, тази тема е ясна. Сега искам да чуем Стойчо Младенов. Слънцето не е оправдание, велики. Не мога да къде е хъса, къде е. Ние тук говориме, хайде, имаме те първо доста време да поговорим, но според мен тотално сме занижили критерии. Разбира се. Дербито, ако трябва да му се дава оценка някаква, ние понеже много обичаме да оценяваме по шестобалната система, като качество едва ли мърда от тройка някъде. И то просто защото изиграха мача. И много важно, че нямаше изгонени футболисти. Ако ме питаш мен. 61 аз съм си записал ето ми листчето Остион, 61 или 2 минута, първи жълт картон. Той Николай Йорданов първите два картона на Диогеров ги извади в рамките на 60 секунди. Да каже, топа без картон, съвсем не макар че имаше ситуации, затова имаше спор от лагера на Левски, между другото в началото на мача, но няма значение. Имаше и Тони Калво и Румен Трифонов, когато скочиха там, не даде картон. На Стойчо Младенов, треньора на ЦСКА, който проектира тази очертаваща се шампионска титла. Човека, който до днес имаше горе-долу паритетно баланс с Левски. Днес вече става малко негативен, но това няма никакво значение. ЦСКА, пак казваме, на първо място и Ники потвърждава това нещо и няма как да иначе. Преднината е солидна. Стойчо Младенов. Господин Младенов, дай от тази страна, фали паното. Господин Младенов, след серия от 9 поредни победи, може би това беше матч, в който най-малко искахте тя да свърша тази серия. На какво отдавате това, че не успяхте да спечелите срещу Левски? Единствено на мал шанс. Мисля, че като цяло матча го контролирахме, само като резултат не успяхме. Мал шанс пред гола. Това е единството, което липсваше в матча. Се дава много голови положения. Имаше 200% от Дуспи, уверен съм в това нещо. И трябва да ви заявя, че то съдя, поне аз докато съм в ЦСКА, няма да свири повече мачове на ЦСКА. Вие още преди да говорихте за този съдия и заразихте своите притеснения. Тогава намекнахте, че може би трети отбор е замесен в неговото назначение. Сега убедихте ли се в това или... Да коментирам нищо повече, но трябва да знаете, че за да казвам нещо, аз не знам защо го казвам. Така че думите ми не са просто плод на емоция или на някаква друга прищевка. Казвате, че докато вие сте в ЦСКА няма повече той съдия да свири мача на червените. Вие като цяло имате ли тази възможност да окажете влияние, за да не ви свири този съдия повече мачове? Защо трябва да оказвам някакво влияние? Ние сме едно цяло ръководство, отбор и публика, така че това, което аз имам като желание, аз съм сигурен, че ръководството ще го изпълни. Нещо друго разочарова като поведение на вашия отбор? Не, нищо не ме разочарова. Мисля, че това, което искахме като тактическа постановка, да стоиме, ние стояхме през цялото време. Малко повече трябваше да държиме топката и да търсиме така празните пространства, които ние умишлено така опитахме да създадем и да дадем възможност на противника, но пак ви казвам, толкова голови положения ние така може да кажа, че от началото на шампионата не сме създавали в един матч. Успяхте ли да видите на запис тези две положения, за които говорите за Дуспите? За да го кажа, значи имаше контакти при първата и при втората. Гледайте го вие. От тук нататък много хора ще кажат... И позицията на съдята, къде беше, как видя ситуацията и каква е неговата реакция. Много хора ще кажат, че с тази загуба интригата за първото място в шампионата се връща. Споделяте ли това мнение? Това интрига винаги е имало. Преди този матч точките бяха 15 в играта, така че сега става 12. Всички мачове до края нещо по-различно от това, което бяха първите мачове. Така че това е нещо нормално. Съжалявам, че 10-тия мач, който аз вода, трябваше да загубим то точно срещу Левски, но живота продължава. Гледаме напред. По-важното е, че отбора стои добре. По-важното е, че отбора си вярва и търсим победа всеки един мач. Преди години имахте претенции срещу ръководството на съдии в Самоков. Тогава тропнахте по масата и казахте, ЦСКА ще бъде шампион, независимо от всичко. Сега това да приемем ли отново като тропване, казвате днес за съдиите? Тропване няма какво да кажа, само че мога да кажа, че съм уверен в постигането на целта, а тя е шампионската титла. След малко ще продължим с коментара върху това, което каза Стойчо Младенов. Сега е време за първия рекламен блок. После обратно сме в студиото на Предбанята.